Аз съм помислил за вас и за живота ви след това. Да. Защото вие след това ще станете популярни. В началото, докато върви предаването, ще има един изключителен пик на популярност за вас, в който пик е добре и да го усвоите и да прелеете енергията от него във вашия си бизнес. А това се случва, ако развиваш добре социалните си мрежи. Ти няколко пъти си казал и на колегите, а веднъж два пъти и на мен ми каза, че хем ти е кеф в социалните мрежи и смяташ, че има какво да научиш там, хем не сте на особено високо ниво. Никакво даже. Аз съм на нулево ниво там. Така, връзвам това и връзвам нуждата да получавате безплатни специалисти от тук нататък. Защото пари нямате. Няма. И за ваше щастие, един от така добрите специалисти в областта на социалните мрежи в България си ми е син. Личен. Личен? Да. Личен. Така че Спаската го викаме сега. Спаси, идвай, приятел. Здравейте, добър ден. Здрасти, приятно ми е много. Спас, Здрасти, Иван съм много приятел. приятно ми. Чао, стискам ви палци, скоро ще видим пак. Айде. За до вечера, вечеря. Вечеря ще измислим. Добре. Без пари, обещал съм да знаеш. Айде, чао. Добре. Как сте, какво става? Рано се да се опознаем вече на живо, да си поговорим малко. Разбрах, че искаш да станеш инфлуенсър. Аз съм реалист човек. Аз инфлуенсър няма да стана. По-скоро искам да го използвам за правилно промотиране на нашия си собствен бранд. Много е важно в социалните мрежи да даваш стойност. В смисъл, не само се снимаш и да кажеш, здравейте, пичо, аз съм тука. Това не го правя. Давам ти пример. Супер готино е да покажете на хората от нулата как се прави скейп стая. Самата идея, как се строи, как я правите, трябва да имате супер постоянство в социалните мрежи, защото потребителят трябва да свикне с вас. За толкова години в бранша не мога да кажа, че имаме какъвто и да било успех. Малкото фолуари, които имаме, просто са някакви верни И тримата. Не бе, не са само трима, но да, са изключително малко с толкова. Като феновете на Славия си. Постоянство означава. Всеки ден си казвате, ето това ще снимам, набелязвате си го, пишете си го. Примерно от 2 до 3 си направя така времето, че да снимам точно самата дейност. След това обработката, там идва по-специфичната част и за това трябва да се отделя доста време. Споменах ги постинг план. Вие знаете ли какво означава това изобщо? Това като нашите линейни графици, ние ги правим, никога не ги изпълняваме. Главно дърпат видеята. Снимките са малко по-на план. Ще стане, защото вие имате вече продукта, само видеа ви трябват. И сега като ставим известни, реално ние трябва да сме във видеята. Може ли аз да снимам тези си видеята? От линейен график минаваме на постинг, какво беше? На постинг план. Линейен график, постинг план. Да ми направи едва ли не един мастер-клас, защо не? Айде, пожелавам ви успех. Всичко. Много ти я благодаря. Много благодаря. Още малко остава, докато излезем от тук и така ще се пренасоча в тази сфера. Много са готини моите евалата за ентусиазма. Беше много полезно и беше много готино. Беше зареждащо. Ще пробваме, бе. Вероника ще стане инфлуенсър. Ще става как ти да.